Войната на лазанията. Не, Хейдър, знам колко супермоделите обичат карикатуристи, но ти обещавам някой ден. Здравей! Време е да ставаш. Днес е много важен ден. Ставай, ставай! Мразя да го правя. Не мразя. Защо го направи? Да не биде ден за буклук? Едва ли. Да не биде някакъв празник? Какво? Това е днес? Извинявай. Съжалявай. Ще се правя бързо. Гарфилд, лазанидите са готови. Охо, това е страхотно, Гарфилд. Отивам да го добавя в моя видеомонтаж за лазания. Ей, чакай, мамят ме. Ето, добавих новото видео. Имам над 6 часа как Гарфилд яде лазания. Не че прави нещо друго. Обясни. Има ли нещо, Гарфилд? Да ги преброим отново. Какво става? Направих ти по една лазания за всяка твоя година. Една ми липсва? И нямам съставките да направя още една роженическа лазания. Отивам до магазина. Ще се върна скоро. Докато го няма, ще използвам времето да направя нещо конструктивно. Като... спане. Двадесет и 4 зорника, докато стигнем до планетата, възвишен лидер. Добра къде Рикота. Той е тук, възвишен лидер. Рикота, имам мисъл жизненно важно значение за теб. Аз съм нападател на планетата за иновации. Не, това е по-важно. Нека ти покажа. Нашите скенери заснеха хиляди изображения на планетата. За инвазия и не виждаме нищо, което би могло да ни попречи да атакуваме и да провърнем хората и в наши роби. Освен, може би това. Но кои са тези хора? Хора, които не познаваме. Очевидно те идват от планета съседа на нашата. Те явно са пътували до планетата, която възнамеряваме да завлади. Какво се случи с тях? Шпионските изображения не показват нищо, но трябва да разберем с какво се сблъскваме. Мисля, че знам кой е този човек. Може да греша, но мисля, че това е моя чичо. Иди на тази смотана планета. Иди там, където това раждо същество. И разбери какво се случило с тези хора. Вземи това, ще измери умствената сила на онези, с които се срещнеш. Той е вярно възвишен лидер. This is Ricota. I am on my way to scout the invasion of planet. I will report back. Говоря агент Рикота.
Вече кацах на земята. Вече... Измерям мозъчната сила на това създание. Неговата мярка е 0. Ще потърся при оранжевото създание. Открих оранжевото създание. Мисля, че това корумпирано оранжево създание в режим на сън. Да, тъй като килима се връща. Почти не ме хвана. Трябва да се скрия. Надявам се, че последната лазаня е готова. Ето я. Не, моля те, не ми е защари. Какво? Чухте ли нещо? Дали това... Какво беше това? Видя ли лазанята ми да тича? Моята лазаня има крака, тя тичаше, тя говореше с мен, сякаш има уста, изглеждаше сякаш бяга. Вярваш ми, нали? Добре, аз не си вярвам също. Искаш да ми кажеш, че оранжевото създание не представлява заплаха? Еми да, не знам какво направи той, че да победи хората в тези изображения, но знам, че успях да се справя с него. Тогава нашествието ще започне. Всичките тези години аз не съм знал, че лазаниите говорят. Тя каза нещо. Какво ако не е само лазанята, ако равиолите могат да говорят, а ако канолите се опитат да ме набият, ще умра от глад. Задръж, момче, не мога да те разбера. Please note, Odie is less articulate than baked lasagna. Какво има? Нещо отвън? О, не. Трябва да се скрия. Това създание, хванете го! Ако имах капка смелост, щях да спася Оди. Добре, че нямам и капка смелост. Добра работа, Рикота. Сега просто трябва да неутрализираме онова оранжево същество, което казва, че ще бъде лесно го победим. Ще бъде лесно, възвишен лидер. Веднага, щом го намерим. Той е тук някъде. Ще намерим това оранжево същество и ще го унищожим. Какво съм направил на лазанята, освен че съм изял 1000 от тях? Няма следа от оранжевото създание. Нека проверим всички шкафове. Забеляза ли нещо? Рикота, чух твой вик. Какво се случило? Това е глупаво. Не мога да се крия до края на живота си, или пък мога. Не мога.
Джон, Оди, говореща лазаня. Оди! Търсят мен. Да се приключва по-бързо, момчета. Не, човечеството! Звучи сякаш те са в стаята на Джон. Ти каза, че ще бъде лесно го бием, Рикота. И аз си мисля същото. Момчета, време е да приключим това. Не знам какво се случи, но съм щастлив, че си тръгнаха. Никога няма да разберем какво се случи. Те бяха разрушителни и опасни. Тази лазаня изглежда вкусна. Гарфилд, върнах се. Значи няма чакаш да те сготвя, затова минах през Вито и ти купих допълнителна роженическа лазаня. Не, махни я. Може да ми проговори. Може. Оу! Винаги съм мисля, че Вито е доста добър готвач.